Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща сега. Една интересна тема повдига Георги Ангелов, който пита, възможно ли е Себастиан Фетел да се върне отново в Red Bull или ще остане в Ферари. За мен той няма да спечели нищо с Скудерията и така нататък. Въпросът продължава. Темата е наистина много интересна и съвсем скоро може би ще стане актуална, тъй като знаете, че контракта на Себастиан с екипа на Ферари изтича в края на 2017 година. Още през миналата година започна да се повдига завесата около евентуално начало на новите преговори, но те бяха отложени, тъй като и двете страни в някаква степен изразяват някаква неудовлетвореност. Ферари хвърлят вината върху Себастиан за не особено доброто си представяне, къде по-пряко, къде по-скрито в италианските медии през 2016 година от една страна. Фетел естествено също е разочарован от техниката, с която трябваше да се състезава през миналата година, и общо взето дали ще продължат да работят заедно в огромна степен ще зависи от това какъв автомобил ще представи Ферари на тестовете в първите състезания през 2017 година. Ако нещата отново потръгнат, аз съм почти сигурен, че Себастиан ще продължи да работи с Ферари в следващите поне 2-3 години, но ако автомобилът не е добър, наистина би могло да се получи едно разместване на пилотите в така една много интересна схема на промяна на позициите им, защото не случайно Мерцедес поканиха Ботас само за една година, тъй като и на Себастиан, и на Фернандо Алонсо контрактите изтичат през 2017 година. Можем да станем свидетели след това на някаква страхотна размяна на позициите. Не е тайна примерно, че Ферари пък биха проявили интерес към Хамилтън. Да видим общо взето каква въртележка може да наблюдаваме през 2017 година. За сега позициите на Себастиан и на Ферари изглеждат приблизително ясни, и двете страни изразяват някаква надежда, че ще продължат да работят заедно. Що се отнася до връщане към Red Bull, то ми се струва най-малко вероятно, защото в крайна сметка един пилот преминал през един екип, постигнал всичко с него, спечелил 4 световни титли. Действително е трудно да се върне отново в същия ритъм на работа, в същата атмосфера, всичко е различно. Случая с Фернандо Алонсо и Макларен е съвсем различен. Тъй че по-скоро, ако нещата между Фетел и Ферари не се развият по добър сценарий през 2017, ще е интересно да видим евентуално Фетел в Мерцедес. Наистина предстоят интересни месеци и в тази посока.